Лещата е един от най-подценяваните продукти в кухнята, а всъщност тя е евтина, приготвя се бързо и става изключително вкусна. Останете с мен до края на това видео, за да видите как ще приготвя тази яхния от леща. Необходими са ни следните продукти. Аз съм си подготвил 350 грама леща, която е предварително измита и съм я накиснал във вода около 30 минути. Малко по-късно ще разберете защо така съм го направил. 2 глави лук, чесън, 2 моркова и домати от буркан. Ако нямате домати от буркан, са ви необходими пресни домати. Продължете да гледате, за да видите какви подправки използвам, за да стане лещата вкусна. Лука трябва да се нареже на ситно. Бих използвал възможността, докато режа лука, да ви напомня да се абонирате за нашия канал, за да не изпускате никое от следващите видеа. След като нарежете лука на ситно, е необходимо и моркова да се нареже на малки купчета. Ето така, първо на дълги ленти и след това ще ги нарежа на малки купчета. Ако ви харесва ножа, с който режа, той е немски, може да си го закупите от Amazon Германия. Ще оставя линкове в описанието на видеото. Последната стъпка преди да преминем към готвенето е да нарежем и чесъна. Ето как изглежда чесъна след като го нарежа. Трябва да е просто наситно. Вземам една дълбока тенджера и в нея слагам олио. Необходими са ни около 4-5 супени лъжици олио. В случая аз ще използвам зехтин. Този зехтин, както някои от вас знаят, си го нося от Гърция и е страхотен. Пускам си котлона на среден, умерен огън и ще изчакам зехтина да загрее. След като загрее зехтина, трябва да се задуши лука. Лука е нужно да го задушаваме на умерен огън, да не прегори, да стане мек, бял и да си пусне аромата, като времето за задушаване долу-горе е около 5 минути. Лука вече е готов, задуши се и е време да добавя морковите. След като добавя морковите и ги разбъркам да се смесят добре с лука, е необходимо да се готвят около 3 минути. Като идеята е морковите леко да омекнат. Минаха около 3 минути и морковите вече омекнаха и те, затова е време да добавя чесъна. И също така ще добавя една лъжица доматено пюре, което е доста силно концентрирано. Ако нямате така силно концентрирано доматено пюре, може да добавите малко повече от една супена лъжица. Целта е да стане наситено, ето долу-горе по този начин. Време е да добавя и подправките. Първо започвам с куркума. Приготвил съм си половин чайна лъжичка куркума. Следващата подправка, която е необходима, това е кимион, млян кимион. Той е между половин и една чайна лъжичка. Последната подправка, която ще добавя сега, това е пушен червен пипер. Може да използвате сладък и ако обичате люто, сега е момента да сложите и лют червен пипер. След като добавях подправките, се разбърква добре и им е необходимо не повече от 30 секунди. След като мине времето, се добавя и доматито от консерва. Или ако нямате домати от консерва, трябва да си нарежете пресни домати и да си ги добавите тях. Освен доматито е необходимо да се сложи и лещата. Слагам си цялата леща. Както казах предварително, аз съм я накиснал. А защо я накиснах? За да може по-бързо да премине процеса на варене и да отнеме по-малко време. Тук е момента да си добавя и дафинов лист. Аз ще използвам само 2 листа. Пускам си ги и разбърквам.
След като минат 2 минути е необходимо да се добави и водата. Всъщност, освен вода, ако желаете, може да използвате зеленчуков бульон. Необходимото количество вода е долу-горе да се покрие самата леща с около 3 см. И сега, след като е добавена водата, е момента, в който котлона трябва да се усили, за да може ястието да започне да ври. След като лещата заври, е необходимо да махнете капака и да я намалите. В случая се връща отново на умерен огън и трябва да продължава да се вари без капак, за да може водата да се изпарява и всъщност самата леща да започне да се сгъстява. Слагам си сурчица и черен пипер, прясно смлям. Ето я и яхниката. Трябва ти още може би 2-3 минутки. Като цяло аз се опитах, на сол е добре, но искам още малко да се сгъсти. Това вече, дали ще бъде и колко гъста, се зависи изцяло от вашите предпочитания. Яхниката вече придоби гъстотата, която аз обичам и бих желал. Затова сега ще махна двата дафинови листа и ще си добавя една супена лъжица оцет. Защо се добавя оцет? Оцет се добавя, за да се балансира вкуса на лещата. Време е и да си сервирам, за да опитам какво съм направил. Моята препоръка е, когато сервирате в чинията, да добавите и малко магданоз. Подготвил съм си малко хляб, защото много обичам да си топя хляба с яхниката. Много е гореща, обаче е много вкусна. Подправките предават невероятен вкус на тази яхника. Препоръчвам ви, направете си я вкъщи, споделете с приятели, абонирайте се за нашия канал, ако още не сте, дайте по един лайк на това видео и очаквайте следващата ни рецепта.